Баща ми казваше, трябва да започнеш от първото стъпало, за да достигнеш до върха. Не е важно да виждаш цялата стълба, преди да стъпиш на първото стъпало. Това е както в живота, така и в спортът. Важно е да се фокусиран тук и сега на целите си. Най-голямото предизвикателство за второто поколение в бизнесът е да се докаже. Няма страшно да се спънеш, няма страшно и да паднеш. Често грешките са най-големия съюзник в бизнеса. Аз съм Кристияна Василева, на 29 години и съм мениджър продажби в VIAS. Аз съм второ поколение и работя в фирмата на моя баща, Веско Василев. Няма лесен път до върха. Всяко стъпало е от значение. Затова е важно да не се отказваш. Един от стереотипите в бизнеса е, че жените не са толкова издръжливи. В последно време тенденцията показва точно обратното. Паметник 1300 години България е емблематично място за град Шумен. Обичам да идвам тук, освен да спортувам, но и да мисля за своя ден. Той може да бъде много натоварен с всякакви дейности. Една от тях включва комуникацията с различни клиенти от всяка точка на света. Фирмата е дългогодишна мечта на моят баща, от която аз станах част през 2017 година. За мен да наследя мечтата на моя баща не е просто привилегия. Това е мой избор. В Лондон придобих бакалавърска степен по специалност право и след това специализирах в търговско право. Живота ми се промени коренно. Аз оставих живота си в Англия преди вече 6 години. Когато се прибрах, аз веднага започнах своята работа. Тя включваше да бъда плътно до производството и до пяцата за камиони. Нямах собствено бюро тогава, но преди 3 години получих такова и съм мениджър продажби за Европа. Според мен, трите ключови умения за една жена предприемач са увереност, амбиция и постоянство. Във фирмата работят 600 души и имаме годишен оборот 122 милиона лева. Ние произвеждаме алуминиеви профили, от врати и прозорци до корниз за пердета, до декинг за басейн. Нашето производство е много динамично. Затова едни от най-ценните качества в нашите служители са тяхната гъвкавост и адаптивност. От тук започна моя път в семейният бизнес. Това е нашата първа фабрика и аз тук отговарях за експедицията на камионите, както и за тяхното товарене. Един ден седнах с моите дъщери двете и викам, чакай да видим как ще продължи бизнеса от така нататък. Дали ще работят или няма да работят. И им казвам, имаме два варианта. Единият вариант е да продадем целия VIAS и да вземем парите или ще видим къде ще ги инвестираме или да работим. И двете без да се замислят, казаха да, ще работим. Викам, добре, що ме е така? Голямата ми дъщеря вече работи във фирмата 6 години. Малката завършва всеки момент, ще завърши в Лондон и това е нейното бюро за нея. Имаме доста сходни качества с моят баща. Много сме директни и не подценяваме нито една ситуация. Разликата между мен и баща ми е, че аз съм доста по-спокойна, докато той е доста темпераментен. Най-ценният съвет, който получих, е да не приемам нищо лично. Това е просто бизнес. Да наследиш семейния бизнес е привилегия и отговорност. Разликата между тях е, че привилегията е даденост, а отговорността се доказва. Като мениджър продажби е много важна комуникацията с клиентът, това да си организиран, устремен и най-вече съсредоточен в работата си. Едни от ключовите умения, които изградих в работата си, е да се слушам повече в другите, освен в себе си, както и да говоря по-малко. Най-голямото предизвикателство за мен е, въпреки че баща ми е двигателят на фирмата, аз трябва да взимам много важни лидерски решения още от самото начало. На този етап съм запозната с всеки детайл от бизнеса. Моето семейство има огромна част в него. Моите братовчери са вече в производството, а малката ми сестра учи в Лондон и ще се върне съвсем скоро, за да работим заедно, ръка за ръка тук. Когато следваш своя път, всяко едно стъпало е важно и в бизнеса, и в живота. Нашата формула за успешен бизнес е планиране.
Ние планираме 5 години напред, всяка наша стъпка. След себе си аз искам да оставя една устойчива, стабилна и успешна компания, готова за следващото поколение. Казва, че бизнесът е само за мъже, но аз не вярвам в това. Има хора, които са амбициозни или не.